VIP Travelers and Friends presents VIP Travelers and Friends. VIP. Our Journey in Uzbekistan. VIP Travelers and Friends. Здравейте, VIP пътешественици и всички Здрасти! наши приятели, които ни гледате в момента. Пращаме много поздрави на всички от топъл и слънчев Лондон. Тук сме на едно кейче над река Темза и мисля, че има доста хубав фон зад нас. Както някои от вас знаят, ние наскоро се завърнахме от едно изключително пътешествие в Узбекистан. Беше невероятно, беше страхотно. Наистина беше едно прекрасно пътешествие, изпълнено с емоции. Кафета без кафета, пустини без пустини, хора, улици, руски, неруски, без английски. Искаме да ви разкажем за нашето преживяване там и темата на това включване ще бъде кафето. И най-вече става въпрос за италианското кафе, нали? Защото други кафета може да се намерят. Да. Най-вече разтворими, нали? Най-вече разтворими и много сладки. Така че гледайте видеото, което следва, за да разберете повече за кафето в Узбекистан. Но, ако оставим настрани кафето, иначе си изкарахме страхотно. И другото, което е много силно, я препоръчвам тази дестинация за търсачи на приключения. Освен, че е интересна и много различна от всичко това, което сме свикнали да виждаме, също така е и много ефтина. Да, а пък ние ще се видим след малко, след като изгледате видеото. Сега ще ви разкажа за кафето в Узбекистан. За италианското кафе, еспресо, капучино и прочие напитки, които много от нас обичат. Гледайте! В Европа можете да откриете тези напитки навсякъде, но ако планирате пътуване до Узбекистан, изгледайте това видео до край. Тук приемаме еспресото за даденост. Имаме кафе-машини в домовете си и кафенета в близост. Но я си представете само, че у дома нямате кафе-машини. И дори да излезете, ще ви трябва час или повече, за да намерите кафене, а може и в града, в който се намирате, изобщо да няма такова. Представете ли си само да не чувате този шум от мелещи се кафени зърна? В Узбекистан кафето не е даденост и не навсякъде ще го откриете точно в онзи момент, когато най-много го желаете. Та искате или не, ще се наложи да си го представите. Да, имаше градове, в които изобщо не намерихме кафене, където да предлагат еспресо. Ако ще пътувате само до столицата Ташкент и туристическите градове като Самарканд, Бухара или Хива, вероятно няма да имате проблем. Но какво се случва, ако сте достатъчно смели да се запилеете незнайно къде в дълбокия Узбекистан, там където туристи рядко минават, а думата турист звучи на местните като нещо екзотично? Ами първо имаме проблем с комуникацията с местните. По тези места много рядко се говори някакъв елементарен руски, а за английски въобще забравете. За незрящите хора комуникацията е от съществена важност, за да обясним какво ни е необходимо. И второ, оставате без кафе, докато не се върнете обратно в по-туристическите места. Заблуда на клиента. Отворено, ама няма врата. Но не се тревожете, няма да останете без топла енергийна напитка. В Узбекистан заради туристите са разпространени разтворимите кафета капучино, 3 в 1 или нормално Нескафе. Ако не пиете с захар, ще трябва да направите компромис. Или черно без сметана, или нищо. Алтернатива обаче все пак има и тя е черния чай. С лимонче, въобще нали по друг начин. Това е и питието, което консумират местните. Ако предпочитате разтворимо 2 в 1, трябва да си носите. Ние не намерихме откъде да си купим в Узбекистан. Чудесно! И навън е така пейзажа просто. Вече гледаме кадри от първия ни хотел в Ташкент. Мирише на чисто. Тук за пръв път в Узбекистан. Благодаря. Опитахме кафе и много ни хареса. Никой тогава не предположи, че скоро няма да можем да открием места, откъдето да си купуваме кофеиновата напитка. Ето това е живота. В момента гледате кадри от пристигането ни в Самарканд. Вече сме в Самарканд. Датата е 25 януари, около 5:30 сутринта.
Тъкмо сме слезли от нощен влак и не сме пили истинско кафе от цели 5 дни. Затова напитката, която си купуваме в момента, ни се стори направо неземна. Но само след едно денонощие, когато вече се бяхме наситили на италианския вкус в Самарканд, същото кафе ни се видя съвсем нормално. Лате большой. След Самарканд успяхме да пием кафе и на 27-ми през нощта на гарата в Бухара, преди да се отправим към Каракалпакстан и юртовия лагер на Аралско море. А сега се връщаме почти в началото на пътуването. Датата е 19 януари, а ние сме в Коканд. Градът не е особено туристически, но въпреки това ние имахме късмет да открием това чаровно кафене Чорсо Food and Drink близо до хотела ни. Освен, че кафето е прилично, можете и много вкусно да похапнете. Обаче не разчитайте, че ще си купите чаша ароматна напитка оттам сутрин рано, когато най-много се нуждаете, отварят в 10. Това вече е в Ергана, а датата е 20. Тогава още не знаехме, че там ще пием кафе за последно за следващите 5 дни, чак до пристигането ни в Самарканд и може би не оценихме вкуса му подобаващо. 21 е вече и са изминали почти 24 часа, откакто за последно консумирахме кафе. Намираме се в Андижан, град известен с производството на емблематичните за Узбекистан автомобили Шевролет. Опитахме да пием кафе и тук, но изненада! Отговориха ни, че нямат само няколко вида чай. Нямаше как. Поръчахме си черен. Санат Сарай. В Термес също нямахме късмет. Салам алейкум. Алейкум салам. Кафета такива от нашите. Могат да ни направят. Тези весели девойки предлагаха само разтворими кафета и горещ чай. Аз не искам. А чай? Чай може. По-руски можно? Чай? English? English? Чай? Ну да, 3. 3. 3. Черный. Кара. Кара. Сахар и... С по една чаша черен чай в ръката, вече беше лесно и ние да се включим в веселбата. Армон! А после събитията така шеметно ни завъртяха, че дори и не успяхме да потърсим кафе. Пристигнахме. И ето, че неусетно вече е 30 януари. Ще видим къде. Намираме се пред един от входовете на историческата крепост Ичан Кала И Чанкала. в Хива, където открихме това кафене. Спутник кофе. Въпреки, че не бяхме пили кафе от 27 вечерта в Бухара, преценихме, че все още нямаме нужда от доза кофеин и смело отказахме. Предлагат кафенце. Само след няколко часа обаче, съвсем случайно влязохме да се стоплим в едно малко, кокетно кафене, точно срещу гарата в Хива, на име Тера кафетерия. Тук, приятели, опитахме най-превъзходната и ароматно балансирана кофеинова напитка. И не само в Узбекистан. Това беше най-вкусното кафе, което съм пил досега въобще. Единствената му конкуренция е едно бутиково кафе в центъра на Париж, но Тера в Хива няма никакви претенции за обстановка, нито пък разполага с разнообразни сортове кафе. Въпреки това, ние единодушно го обявихме за мястото с най-вкусната кофеинова напитка. Сега влизаме в Елмаз кафе. Или Елмоза, или както. 31 е и вече сме в Ургенч. Намерим кафенце. Тук може и да има, макар че не мирише много. Може и да има. Дай да видим. Мотаем се около гарата и си търсим кафене, за да убием малко време.
В самата гара нямаше, а в това кафене предлагаха само американо. Где можно найти? Капучино? Да. Далеко. Знаехме, че ще намерим в хотела ни, защото имахме на закуска и затова директно се прибрахме, за да пием по едно за довиждане. В крайна сметка пихме, но с много захар. Узбекистанците обичат да си подслаждат живота и трябва няколко пъти да им се напомня, че ние пием кафето без захар. Ако оставите те да решат, ще ви сипят захар и в чашата с 3 в 1. Сега се включваме от площад Амир Тимур. И ето вече е 1 февруари, а ние сме обратно и за последно в Ташкент. Ето тук много туристи. Очень много экономики. Здравствуйте! Така, трябва да си любезен. Ама те ме познаха. Луксозният ресторант Остерия Марио, в който сме, се намира в подножието на часовниковата кула на площад Амир Темур. Не се плашете от тежкия лукс. Кафето там е съвсем малко по-скъпо от малките и невзрачни кафенета, а обстановката е невероятна. Напитките бяха добри, но им липсваше онзи специфичен аромат, който открихме в Тера в Хива. Всичко в това заведение е тежък лукс. От масичките до тоалетните. Въпреки това, заради обстановката си заслужава да го посетите. Едно изключително заведение с невероятен интериор и обслужване от най-висша класа. Ну, не то чтобы совсем не ходим по историческим местам, но там нам сложно, потому что... Насладихме се на кофеиновата напитка и на 110 метра над Ташкент В музей заходим и там тоже... в ресторанта на телевизионната кула на града. Но мы очень любим с людьми общаться. Вот с обычными людьми просто. Изключително скъпо, но без онзи фин баланс, който усетихме в кафенето в Хива. Чтобы с людьми познакомиться. Да, интересно, да. И познакомились. Да. Обаче пък содата беше превъзходна. Потому что все остальное можно прочитать в интернете. И така, слушаме музика, въртим се. Тръгваме си. Тук, между другото, много вкусно мирише на нещо готвено. Специални благодарности на нашия водач и на персонала на ресторанта Да. за страхотното обслужване и жеста, който направиха за нас. Телевизионна башня Ташкент. Цената. Цената на кофеиновата напитка варира в зависимост от това къде я консумирате. Най-евтино е в малките кафенета и погарите. 30 000 сома, 2 евро за малко и 40 000 сома, 2,65 за голямо капучино или лате. Такава беше и цената в Тера кафетерия в Хива. Малко, но не много по-скъпо е кафето в заведението Тежък лукс, както ние го наричаме, на площад Амир Темур под часовниковата кула. Най-скъпо беше в ресторанта на телевизионната кула на Ташкент. 3 кафета, 3 соди и напитка за водача ни на цена от 850 000 сома или почти 60 евро. Но специално за VIP Travelers and Friends цената беше само 100 000 сома, малко повече от 6 евро. Още веднъж благодарим на целия персонал за обслужването, за жеста към нас и за рецептата за тяхната фантастична сода с лимон. Плащане. Разбира се, навсякъде можете да платите с налични пари. Обаче ако все пак предпочитате плащанията с дебитни или кредитни карти, то спокойно можете да ги ползвате в кафенетата в Узбекистан. И накрая, ако желаете също да опитате от неземното кафе на Тера, отделете половин час от забързаната си туристическа програма и се отбийте за по чашка. Ще го откриете до ЖП гарата в Хива, от другата страна на големия булевард за Ургенч. Там, навътре в един паркинг, ще намерите най-вкусното кафе на света. И когато отидете, предайте много поздрави и благодарности от нас, тримата незрящи пътешественици, на които те помогнаха да си извикаме такси. Надяваме се да ви е било интересно да гледате нашето видео с фокус върху италианското кафе.
А вие, приятели, кажете къде опитахте най-вкусното си кафе, защото разбрахте, Тера кафетерия е нашия фаворит в Хива. Ако видеото ви е харесало, моля не забравяйте да натиснете харесвам и да се абонирате за канала ни, за да получавате първи най-новите видеа, които въобще бъдат качени. И към банката. Чао!